Prepočítam Groda. Това че е топоне, знаеш, че не може. Значи да слова... Да слова пиша, кеше. Ти, къде тръгна, бе, бра? Ооо, ти го е. Той те е чин. Ам, къде? Да, къде? Някакви ПВП-та, цъкаме. Ги натискаме ли или... Общо взето да. Не ми щупи уредият това. Ей, то ма тая път тук. Добър генерал е, ма. Пак не си! Ей! Леопарда, леопарда! Чекай, чекай, чекай! Ай, тат! Чик! Да, чупи го уръдя. Иво, викайте, ако ще пъне нещо. Специални полиции, пусти. Яс, бог да тръкна. Так, че ще спрятам. То са върти тук като шуга. Дотръкна, мак. Пак трак. И аз го трак. Леопарда направо да стрелям. Давай, давай, давай. Ама... Само не разбирам, че се опитваш да въртиш на ляло ги. Само мене стреля. Да. Так, надо. Давай да се възползваме от дипката дек. Тя че се старото ще изкопши. Команса една. Тракна. На фокуса е лишна. Нямам димка. Тракна. Разбрахам аз. Нареждам се. Центаурът го заплюха. О, умира. Хе-хе-хе.
Турнето му показа как се. Бе, хали това без прави 250 и че не си ба. Продължаваме си, поиграваме си. Е, модул ли чупи, бе? Приятно така. Микрофон активиран. Фейсбук, бе. Той не беше ли блокирал, бе? Да. Получа аз обирах паяджа.